Терасет е колаген стимулиращ филър, който стимулира производството на колаген вътре в кожата, за да предизвика колагенеза, подобрява бръчките и загубата на обем. Терасет е изработен от биоразградим полимер на PLLA, полиел млечна киселина, който е биоматериал. Един флакон съдържа 365 мг сух прах. Терасет се разтваря с 7 мл разтвор за инжектиране и се оставя за 3 часа. През това време не се разклаща. Когато пациентът е готов, флаконът се разклаща леко, за да се хомогенизира. Непосредствено преди инжектиране се добавя 1 или 2 мл лидокаин. Терасет е идеален за третиране на различни зони на лицето, включително чело, гневни бръчки, скули, брадичка и областта под очите. Ефективно намалява дълбоките бръчки и възстановява обема на лицето. Терасет се инжектира в подкожния слой. Ефектът се появява непосредствено след процедурата. Усещането за обем се появяват около 4-5 седмици и ефектът трае до 25 месеца. Размерът на иглата или канюлата е 23 J. Количеството от разредения разтвор обикновено стига за една процедура Full Face. Предимствата на Терасет са по-висока концентрация на полиева млечна киселина спрямо други подобни продукти. Не се използва машина за развъркване. Наличие на манитол, който предотвратява ототите и подуването след инжектиране. За оптимални резултати се препоръчват 3 процедури през 2 месеца. Първите резултати стават видими на 28-я ден след първата процедура. Ефектът от терапията продължава над 2 години.